Какви митове за рециклирането сте чували? Никакви. По-скоро само добри неща съм чувал за рециклирането, понеже живял съм в Германия и там винаги сме разделяли всичко. Не съм сигурен дали е мит, че няма никаква полза от рециклирането. Това си е мит, да. Примерно, да. Единият от митовете е, че всъщност всичко после се изхвърля на едно място и не се разделя. В крайна сметка няма смисъл от събирането. Добре, а вие вярвате ли в това? Аз лично рециклирам вкъщи. Ние събираме на 3 вида материали, но не вярвам, че няма смисъл в това, защото смятам, че най-малкото, което трябва да се развие култура и да се придобият навици. И съм сигурна, че дори да не е перфектно, ще става по-добре. Да, това съм го чувал, тъй като и от баща ми, от приятели също. Има приятели, които работят, казват, че не е вярно това. Отделното рециклиране е с цел да се съберат различните видове отпадъци и да се използват за нещо ново, а да не се харчат с материали. Да. Какво би посъветвал връстниците си, дори по-големите от теб? Би ги посъветвал да рециклират, да пазват природата, да мислят за природата, да мислят за околните и да бъдем по-сплотени.